Здравейте, вие гледате Студио България на Свободна точка. Аз съм Татяна Ваксберг. Една тема в предаването, на къде е тръгнала външната политика. Ето повода за този въпрос. Всъщност става дума за няколко факта от живота на съвсем младото българско правителство. Давам примери. Имаше най-малко 2 международни срещи в структури на НАТО, които трябваше да се проведат на ниво премиери и президенти, но България изпрати там свои посланици. Това е много ниско ниво. Друг пример, имаше международен договор за създаване на специален трибунал за руската агресия срещу Украйна. България не го подписа този договор, но за сметка на това Европейския съюз го подписа, което прави България де-факто също членуваща сред страните, които организират трибунала. Как става така, че по този толкова важен въпрос България има 2 противоположни позиции? Това е един от възможните прочити. И накрая последния факт. Това е първото посещение в чужбина на новия премиер. То беше в Германия и не произведе голяма новина, но даде да се разбере, че има разногласия. Хората използват, които участваха в разговора, използват едни и същи думи, но имат предвид под тях различни неща. Как да се ориентираме в това, което става във външната политика? За това ще говорим с Стефан Попов, професор по политическа философия и социология от Новия български университет. Последната му книга, нека да ви я покажа, е за измеренията на риска. Тя излезе съвсем наскоро в издателство Блумсбъри в Ню Йорк. Но има и една друга причина Стефан Попов да е гост на Студио България днес. Той е специализирал конституция и трибунали в Виена. Един от сюжетите, за които ще говорим днес, е тъкмо това, защо България не се присъедини към специалния трибунал за Украйна. Здравейте, господин Попов. Здравейте. Ама ще почнем от Берлин. Премиера беше там. Задължителният въпрос е как така в Берлин, след като го очаквахме горе-долу в Брюксел. Той е много притеснен от това, че го представиха като проруски политик, който взима властта в България. Очаквахме го в Брюксел. Не стана така. Европа се променя и всички пътища водят като че ли почва да водят към Берлин. Но какви са изборите пред Румен Радев? Един е да си стои в къщи и да повтаря същите неща, които говори от 10 години. Това е изключено. Другия избор, изключен е да бъде поканен от велика сила. Това няма как да стане. Третия избор, който е вече реалистичен, е да отиде в Брюксел. Аз изключвам това и мисля, че повечето анализатори предположиха, че няма да направи подобно нещо, тъй като той започва или продължава вече като глава на изпълнителната власт да води една политика, която е по-скоро така, нека кажем, че са 10 дни само и е рано да се говори, но ако погледнем назад изказванията му, може да се предположи, че вместо директно с Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, той би предпочел да се срещне индивидуално с държавни ръководители на основните национални сили на Европейския съюз. И коя по-голяма сила, освен Германия? Освен това, Германия е най-големият инвеститор в България. Има много въпроси, по които могат да си говорят. И накрая искам да кажа, че Урсула фон дер Лайен много години открито, демонстративно подкрепя ГЕРБ. И дори това би било основание един не толкова отявлено в изказванията си проруски политик да не се среща с... Ама има и втори прочит, по-положителен за Румен Радев, да не иска да се среща с политик, който е близък до ГЕРБ, след като ГЕРБ е обявен всъщност за основния му политически опонент вътре в страната. Нали така? Да. Има и такъв прочит. Да, има различни прочити. Моето предположение е, че тази среща дава един лек сигнал, да не товарим с извънредни значения, но от нея може да се заключи, че и бъдещите му срещи ще бъдат горе-долу такива. Аз бих очаквал да уреди, ако е възможно, някаква среща с Макрон,
а по-нататък и с тези лидери в Европа, които имат малко по-умерена позиция по въпроса с Украина. Добре, обаче. Казвате да не им придаваме чак такова значение на тази среща. Аз ще й придам, но за последен път, последен опит в този диалог. Те говориха с Мерц за нуждата от преговори с Русия. Думата преговори употребиха и двамата. После се оказа, че като при внимателно слушане на това какво казват Фридрих Мерц от една страна и Румен Радев от втора, излезе, че Мерц говори за това как Русия не иска преговори. А в отговор, сякаш в отговор, Румен Радев каза, Европа не прави достатъчно за преговори. Тоест в единия случай вината е хвърлена върху виновника Русия, в другия случай върху Европа. Но и двамата говорят за преговори, нали? Да. Когато Румен Радев говори за преговори от 22 година, от началото на инвазията, той като латерна повтаря преговори на всички въпроси как, при какви условия, как точно, каква преговорна рамка, кой стои от двете страни, той избягва отговори. И неговото говорене за преговори толкова се е банализирало, че когато аз чуя да каже преговори, имам чувството, че ако му кажат господин премиер навън има градушка, той би казал, нека да дадем шанс на преговорите. Неговото отношение към преговорите е такова, той е лишено вече от смисъл. Освен ако не заподозрен, но да не бъдем прекалено конспиративни, жест към Русия за един вид аз съм тук като Орбан, Фицо и някои други и съм на разположение, но аз мисля, че това е една крайност. Разбира се, по отношение на Украина те имат големи различия и по тази причина не засегнаха доста остри въпроси. Посещението беше, без да се навлиза много в дълбочина. На пресконференция. Само за зрителите да уточня, Русия нееднократно е казвала две противоположни неща за възможни преговори. Първо, че настоява да има преговори и веднага след това. Обаче, тези преговори следва да се проведат в следните условия и следват условията. Украйна да се изтегли от райони, които Русия не е успяла да завземе физически вече 4 години. Второто е президент да бъде легитимна фигура, т.е. първо Украйна да проведе избори, за да не се подписва в очите на Кремъл споразумение с нелегитимен президент, за какъвто те смятат Зеленски и така нататък. Тоест, от страна на Русия за последен път съвсем наскоро, буквално миналата седмица, има абсолютно ясен отказ да се водят реални преговори, които засягат именно украинския въпрос, а не развитието на бизнес отношения с Съединените щати, например, но стига за това. Ако позволите да добавя към това, че това са едни като че ли малки откъслични неща, които Русия пуска. Те са дефинитивно недопустими по различни причини, да не навлизаме, както казахте. Но иначе Русия не се е отказала от първоначалните заявени основания за така наречената специална военна операция. Денацификация, демилитаризация и така нататък. Денацификация означава ние не признаваме правителството и изобщо системата на представителство на Украйна. Тоест, ние не признаваме изобщо тази държава. И в това отношение тая традиция, която отива 300 години насам, продължава и сега, въпреки че от време на време Путин казва, да, ние сме за преговори. Както и Радев казва, да, трябват преговори. Обаче това са кухи фрази. Те нямат никакъв смисъл. Добре, обаче вижте сега какво става. Малко разширявам въпроса и излизам от контекста на този Берлин в по-широкия контекст на външната политика. Няколко говорителя вече имаше от страна на прогресивна България, включително и самия бивш президент Румен Радев, които казват реално
Румен Радев говори едно и също, както е започнала войната, това е абсолютно така. И има западноевропейски лидери, и те са сред локомотивите на Европа, както се казва, които вече едва в последно време, последните седмици и месеци са стигнали до изводите, до които е стигнал Радев много по-отдавна. Тоест те казват, Радев говори като хората, които в момента олицетворяват Европа. Нека да пуснем отказ, само за да видим какво точно казва. Ще чуете Петър Витанов, това е председателя на парламентарната група на Демократична България. Интервюто е от преди няколко дни. Във външно-политически план искам да успокоя онези критици, които очакват радикален и краен завой. Нищо подобно. 9 години има много ясни позиции и президента Радев, позиции, до които се доближават почти всички вече европейски лидери. Казах интервюто, но разбира се, не става дума за интервю, а става дума за консултациите при президентката Илияна Йотова, където Петър Витанов за втори път каза това. Преди това в интервю за БНТ той беше изброил дори и имената на тези политици, които сега едва се приближават към Радев. Сред тях беше цитиран президента на Франция, канцлера на Германия, премиерите на Испания и Белгия и така нататък. Какво да кажа? Румен Радев и неговата прогресивна България покрай него са се научили, той практикува това нещо вече 10 години, на тази двойствена, да не кажа шизофренна, че е много драматична, но двойствена позиция, когато се намира в европейски контекст лице в лице с европейски представители, лидери, той или мълчаливо се съгласява, или там, където въпросът не е извънредно конфликтен, си премълчава и така. Когато дойде в България, говори за това, че Европа не е направила достатъчно, че тя не преговаря, че тя никога не може да победи Русия, че това са някакви илюзии и доста по-остри изказвания. Сега, той вече като премиер, в чието ръце са изпълнителни правомощия, т.е. изпълнение, не деклариране, така на думи, изпълнение на външната политика на България, не знам как ще работи с две различни аудитории. Т.е. българската аудитория, за да си запази електората на Възраждане и някои други от този кръг, който е традиционен в България, може да говори тези неща. Но същите тези неща няма да може да продаде в Западна Европа и никъде другаде. Просто пред него стои тази дилема. Той може да я отлага, но няма да може, както правеше като президент, като латерна да си да си говори, защото никой не му обръща внимание, тъй като външната политика в крайна сметка не зависеше от него, зависи. Още повече да кажа, това е много важно, той няма вице-премиер, има 4 вице-премиери, включително един, който реши да бъде вице-премиер по еволюцията на човечеството или нещо такова, за човешкото развитие. За Иво Христов. Аз не мога да си представя как можеш да вземеш едно от най-глуповите клишета на ООН е човешкото развитие и да се наречеш премиер по това. Но както и да е, при 4 премиери той няма премиер по външни отношения, това е защото той взима и вътрешна сигурност. Тоест тези МВР, ДАНС, МАС, разузнаване и външна политика той е сам собствения си вице-премиер по тия въпроси, което надградил се, така да се каже. Което означава концентриране на... Не говоря за правомощия, за огромна отговорност. Тази отговорност, как ще се справи с нея извън България, е доста труден въпрос, защото той няма тази буферна зона на премиер
вице-премьер по сектора, И след това външен министър и посланници. Това е не случайна многостепенна структура, за да може премиера в някакъв смисъл да коригира, да адаптира, да прави и така нататък. Той е поел това нещо, според мен, с някакво необосновано и не знам какво самочувствие, че външните отношения, това са ни такива прости работи, които... Аз да ви призная честно, нямам чувството, че той гледа несериозно. Просто мисля, че той има представа за тези външни отношения, която ние все още не познаваме добре, а може би толкова добре познаваме, че не може да повярваме, че става дума за това. Да, искам да кажа, че тази двойствена игра може още известно време, не дълго, да се играе, ако имаш тази многопластова, това многопластово разположение на отговорности. Но когато ти сам поемаш отговорност, ти, разбира се, заявяваш, аз знам всичко и сега ще ви го кажа. Сега вие направихте едно много правилно уточнение и то е, че правителството е само на 10 дни и че такова нещо не сме си позволявали към много правителства. Да го коментираме, и то особено критично, едва на 10-тия ден. Нали? Предполага се, че има някакви условни 100 дни. Но може би това, че ставаше дума за едно твърде младо правителство, е довело до някакво недоразумение в няколко факта, които иначе биха звучали като предупредителен сигнал, че нещо става във външната политика. Ще ви кажа за какво става дума. Срещи на високо равнище, в натовски структури, на ниво премиери и президенти се провеждат. България изпраща там хора на ниво посланици. Става дума за формата Три морета, среща, която се проведе в Дубровник. България беше представена на ниво посланик. И става дума за след това среща в Букурещ, където имаше среща на страните от Б9. Това е натовски формат, който се занимава с източния фланг на НАТО. Там членува България, сред всички други източноевропейски страни, които членуват в Алианса. Изключително важна среща, за втората говоря. На нея беше представен и президента Зеленски. Но България на ниво посланик. Уговорката, която правя, може да е ставало дума за суматоха в началото на съставянето на кабинета. Вие обаче какъв шанс бихте дали това да е така? Бих дал шанс да кажа, че това е стратегическа суматоха. Тоест, или как да го кажа, стратегическо ослушване и помотване. Но, ако има някакъв сигнал, сега пак ще кажа, би било прекалено конспиративно да натоварваме всеки факт с свръхзначения. И освен това, ние не ги критикуваме като на 100-ния ден. Казваме, просто придаваме им прекалено значение, че това, което правят първите дни, е премислено, обосновано, то е заложено в програмата им, между другото. Така че не може да твърдим, че съвсем така са се объркали и не знаят какво да правят. Да, това са предупредителни знаци. Аз би казал, че най-широко предупредителният знак е, че Румен Радев и неговото правителство ще водят някаква нова външна политика. Сега тя не може да бъде толкова нова, че да бъде катастрофично нова. Но ще води някаква нова политика, в смисъл, да кажем, минималистично, че няма да се оставя на инерциите, които е заварил. И ще направи някакви корекции. Ще видим какви ще бъдат тези корекции, но аз предполагам, и всички предполагат, които наблюдават тези въпроси, че той в момента клони по-скоро към този кръг на скептични източноевропейски лидери, които имат къде е двойствено, къде е по-резервирано отношение по фундаменталния въпрос на днешна Европа, Украйна. Сега, това, което казвате, че Украйна е фундаменталния въпрос, ще се върнем на това след 5 минути, не повече, но първо нека чуем как Румен Радев сам
представи своите намерения за външна политика 2 дни преди изборите, които той спечели с абсолютно мнозинство. Той даде интервю за BTV и в тях каза синтезирано, много кратко, много ясно. Вижте какво. 2023 година имаше една инициатива всички държави, членки на Европейския съюз, да помогнем да се осигурят 1 милион снаряди. Аз тогава много ясно заявих, и това се обсъждаше на съвета на Европейския съюз, че България, в мое лице тогава на съвета, няма да пречи и да спира който иска да помага. Но България няма да участва там. Ако също така и за парите, който иска да плаща, ние няма да спираме, ние няма да налагаме вето, но аз не виждам смисъл да плаща. Значи резюмето, макар че това самото беше резюме, но какво казва той? Нищо няма да правим сами, но няма да ви пречиме, вие да си правите каквото искате. Ама това на външна политика прилича ли? Не, това е същата единствена политика, която не може да спечели разбиране и така основа, върху която да гради по-нататък в Западна Европа. Каза се вече много пъти, че подобни изявления и подобна политика, като аз не знам точно как се изпълнява тя, но подобни декларации ще доведат до изолация на България в Европейския съюз. И то в момент, в който много неподходящ момент. В момента, в който Европа се трансформира, първо се трансформира, поемайки път към това да се конституира като самостоятелна военна сила. Това става до голяма степен, да не кажа в максимална степен, в резултат на действията на Русия в Украйна и отказа на оттеглянето на Тръмп. Оттеглянето на Тръмп от въпросите на Европа аз намирам, че е напълно закономерно и напълно, как да кажа, оправдано. Той може да каже, американски президент е в състояние да каже, и това е легитимна позиция, това не е наша работа. И тук Европа започва да се пробужда и започва да развива както военния си потенциал, така и нещо много по-важно, да формира различни нива на през политически процеси, различни нива на политически консенсуси, как да се конституира като военна сила. И това, разбира се, е свързано непосредствено с Украйна. Защото случая Украйна пробуди Европа за това, че мира не е вечна даденост от Господ. Той трябва да се пази постоянно. Европейския съюз е възникнал за да пази мира. След това забравя тази цялото твое началото на 50-те години и започва да се развива като общество, което, тъй като вътрешно си е уредило отношенията, то няма защо да очаква, че войната ще бъде един ден на дневен ред. И аз не знам тук как Румен Радев с тези изказвания каква външна политика с 2 лица ще защити. Но по-специално изказването ние няма да помагаме. Какво точно е помагало България? От 22 година до сега военно-промишлената индустрия, комплекс на България, има приходи от близо 7 милиарда евро до сега. Това в езика на БСП на Нинова беше премълчавано. По-късно се говореше за търговски сделки, към които нямаме отношение, но това не е вярно, защото държавата дава лицензи за тези сделки. Какво ще направи Румен Радев? Ще спре износа на военна продукция от България. Това никой не може да го направи. Това аз не знам на кого ги говоря. Ако има предвид това. Най-вероятно няма предвид това, защото няма да му се позволи. И утре ще каже, ама чакайте, това са търговски отношения. Ние няма да помагаме със собствени пари. Но със собствени пари България не е някакъв гигантски
донор на Украина. Тя участва периферно в някакви малки дарения, помощи, хуманитарни помощи, дари някакви стари оръжия, които не й трябват през годините. Това не е нещо все фатално. пак нещо е дарила. Дала е, освободила се, вместо да ги претопи. Това не са несериозни приказки. Те са обърнати към двойнствения електорат на Румен Радев. От една страна, ние няма да пречим на Европа, ние сме Европа. Но от друга страна, ние от собствения си джоб, което е един битов популизъм, ние от собствения си джоб няма да даваме пари там. И този целият език, освен това, там някъде, защо, откъде на къде, какво ни интересува, какво ни влиза в работата. Цялата тая риторика издава по-съществени нагласи, отколкото конкретните твърдения, защото конкретните твърдения дори са неверни. Няма да помагам, че какво си помагал? Продавал си. Сега много говорим за Украйна с пълно основание, но защото това е географската близост, от това е обусловено, това е ролята на Русия като агресор, което е традиционен риск за България. Сега ще се върнем на думата риск. Но има втора война. Тя е тази в Иран, която изправя целия свят пред хипотезата за глобална криза. Това, къде да търсим там новото правителство? В смисъл, той има ли поле за действие в този втори конфликт? До сега не е била засягана тази тема. Не. Единственото, което мога да кажа е, че Румен Радев прие, това са предварително говорени неща, поздравления от Нетаняху и някакси така изрази умерена... Ама това му беше първият телефонен разговор. Точно така. Като премиер. Да. Това, наред със смерть, е друго знаково отношение. Аз допускам, че следващото ще бъде с Ердоган, след това... Ето такива, които... Не искам да ви прекъсвам, но ми се ще да разбера как се интерпретира това, че той говори с Нетаняху. Също двойствено, тъй като Европа тук е разделена между необходимостта Израел безусловно да се защити от целият този кръг на терористични пипала, които Иран създаде от 80-79 година насам. На първо място Хизбула, шиитските милиции в Ирак, Сирия преди това, хутите в Йемен, Хамас, разбира се, и така нататък. И от друга страна, крайностите, до които стигна Нетаняху, и Европа е разделена по този въпрос. Така че да приемеш поздравления, ако това е чисто ритуално, окей, приеми някакви поздравления, но вече телефонен разговор, нека дипломатите кажат какво е степенуването, но телефонен разговор означава една степен по-близко и това няма нищо общо според мен с газа и други неща, а повече с позицията на Нетаняху като самостоятелен играч, който може да говори и с Русия, и с, макар и срещу Иран. Тоест той е също в такава леко позиция, но е много близък на Тръмп. Точно така, това ще И това е един потенциален канал за бъдеща среща с Тръмп, но това са по-тънки, неструктурни дипломатически процедурни ходове. Иначе по отношение на войната в Иран, България няма какво да направи. Тук Румен Радев дори няма нужда да изговаря и прословутото клише с преговорите. Добре, връщам се на думите на Румен Радев, казани още преди изборите, за това, че ние във външната политика ще правим каквото решим, но на тези
тези, които искат да правят нещо в колективния орган, няма да им пречим. Връщам се също и към тази книга, за втори път я показвам, Измеренията на риска. Излязла, това е книга на Стефан Попов, която излезе в Блумсбъри. Това е много симпатична вметка, която си струва да бъде казана, че това е издателството, което издава книгите на Хари Потър. Затворихме скобата. Това е академичната му дивизия, не е фентаси. Добре. Но да питам, какво измерение на риска има при така заявена външна политика? Правете каквото искате, не ми пречите, аз няма да участвам. Няма да преча на вас, но няма и да участвам. Риска е гласа на България, който те заявяват, че ще се чуе, да се чуе главно през Евровизия, а не през външна политика. Защото един глас, който говори в двугласие, като развален хор малко, от една страна, от друга страна, от една страна, от друга страна, е ненадежден, няма да ви пречим. Хем сме част от вас, хем имаме друга идея. Това нещо няма как да набере легитимност в европейски среди. А в каква степен... разбирам. Предстои да се види. Но просто, нека да кажем така, това не е за сега още остра критика на станали неща, колкото предупреждение, че тази работа не е толкова проста. Не става по този начин. Аз чух един от неговите вице-премиери да казва, питат го, добре, с оръжията... правят тази забележка, интервюиращия казва, ама ние оръжията ги продаваме. И той казва, има и други пазари. Това означава, че ти да кажеш такова нещо, означава, че си неподготвен по фундаментален въпрос за гигантски износ на оръжие от България. Кои са тия други? И защо на други държави да продаваш... Би било по-безопасно да се продава или по-етично да се продава? Просто защото ние не знаем какво става с другите държави и някак си там... Ключова дума, не знаем какво става с другите държави. Преминавам към темата с трибунала, но тя е вързана с всичко досегашно и то точно ми се струва по линия на не знаем какво става там. В каква степен всичко, което се случи с българското неучастие в присъединяването към договора за създаване на трибунал за Украйна, се дължи на най-елементарно неразбиране на това за какво става дума. Какво е това съдилище? Що се казва трибунал? Нали щяха да го съдат на едно място? Нали щяха после на друго място да го съдят? Колко пъти по телевизията беше казано, че тая държава разследва руски престъпления в Украйна, онази държава ги разследва. Те са над 20 тези държави. Ако е на ниво държави, ако са международни съдилища, до тук са 2, сега ще има трето. В тази каша даже не съм сигурна, че може да виним зрителя на новините, че се обърква, не знае къде е. Просто питам се в каква степен незнанието може да се окаже съюзник в намеренията, ако такива намерения има, за промяна на външната политика. Този въпрос с трибуналите, изобщо с международното наказателно правораздаване, е доста тънък, сложен и доста юристи не го разбират. В България той няма и голяма традиция. Дисертации, между другото, по въпроса за международно наказателно правосъдие, когато започна да работи Международния наказателен съд, след като събра ратификации 2002 година, по това време имаше една недовършена. След това вече има няколко учебника, т.е. този сектор се развива, но много тясно в правния факултет на Софийския университет и толкова. Иначе, какво значи Международен наказателен съд? Ние знаем някакви неща за Нюрнберг. И така, това на широката публика е доста неизвестен въпрос. Той е много специализиран. Не бива никой да бъде обвиняван. За тази цел е необходимо, когато се взимат някакви решения, да се води истинска дискусия и много в медиите да се говори по този въпрос. България не направи това
още от началото на войната в Украйна, когато се заговори за криминализация и след това Международния наказателен съд в Хага, който е постоянно действащо тяло, нали, не е извънредно, този не е извънреден, но не е адхок трибунал, той повдигна обвинения за военни престъпления срещу Путин и неговата секретарка на детската организация Белова, мисля, че се казваше. Да, Белова, да. Да, за изнасяне на до 20 000 деца от Украйна и тяхното как да кажа, русифициране. Тяхното русифициране, тяхното изтръгване от естествената им етническа. Което е, ако се докаже пред съд и така нататък, нали, да не казваме, че е доказано, е нечувано престъпление. От този момент нататък, дори до този момент да не е било ясно, от този момент нататък, тъй като България е страна на Международния наказателен съд, трябваше да почне разясняване на този аспект. Какво значи криминализиране? Сега ли започва? Какви са международните договори? Какви са органите, които осъществяват това правосъдие? И така нататък, и така нататък. Така че в момента цялата тази работа с трибунала, който се създава за агресия, този път, да не бъде така като паднала от небето и то даже не паднала, ами просто да бъде игнорирана и правителството да прави каквото се иска. Да, само да кажа, че думата агресия е име на престъпление. И това престъпление, по ред причини, които няма сега да разискваме, не може да бъде гледано от нито едно друго международно съдилище. Затова за него беше замислен този специален трибунал. Но сега ще ви кажа към какви моменти ме изпраща това, което става тук с този трибунал. Не знам дали си спомняте, имаше политик на име Велко Вълканов. Той се явявал на президентски избори от БСП, юрист, много известен юрист, и в много случаи уважаван юрист, който твърдеше, че трибунала за бивша Югославия, този орган, който разглеждаше престъпления срещу човечеството, геноцид и военни престъпления за бивша Югославия, където имаше 10 години войни, всъщност е един орган за политически терор. Той е насочен априори срещу един политически противник и възпроизвежда Народния съд. Това беше преди колко години? 25, 30? Така. И сега минават 2-3 десетилетия, войната е на друго място, международното правосъдие се е развило и вече е до неузнаваемост, няма нищо общо с времето, в което той е говорил тези неща. И в един момент започвам да чувам същите неща, които идват отново от юристи, част от тях много уважавани. Как ще се присъединяваме към специализирания съд за руската агресия? Това е инструмент за политическо наказание на противника. Тоест нищо не се е променило в публичния говор ли? Както казах, международното наказателно правосъдие изисква малко по-тънка експертиза и когато оспорването на този съд първо трябва да тръгне публичното оспорване, иначе в академични среди могат да се говорят различни неща, но публичното му оспорване трябва да почне от там, че 40 страни са поканени и участват в процеса. От тях 4 не подписват. България едната. България, Словакия, Малта и Унгария. Унгария има временни проблеми по промяна на отношенията си с Русия, но тя може да се присъедини. Малта е в някакъв парламентарен хаос и е в временно
междувластие имат и също са подсказали, че не искат да поемат тази отговорност сега, докато не се стабилизира политическата ситуация там. Не знам каква е точно. С Фицо и Словакия случай е ясен. Той си поддържа отношения с Путин и Русия и остава България, за която няма ясно обяснение. Не е дадено. Аз не знам какви юристи какво твърдят, но българските юристи поначало смятат, че и това съм го срещал неведнъж, че международното наказателно правосъдие трябва да бъде продължение на националното наказателно правосъдие. Такова нещо И такова няма. чух. И Да. такова чух. Такова нещо няма. И по тази причина България не трябва да участва, защото това прилича на нещо забранено от българската конституция. Българската конституция, например, разрешава специализирани съдилища. Такъв беше специализирания съд. Наказателен съд. Наказателен съд, който беше затворен преди 3 години, основателно, но забранява извънредни съдилища. Но извънредно съдилище означава трибунал, който се създава извън рамката на установената национална правна система, адхок, по конкретен случай и тук не е изяснен напълно въпроса, но може и да генерира собствени законодателни, собствени наказателни норми. Това е изключено не само в България. Това е изключено във всички тия 36 страни, които подписаха създаването на трибунала за агресия на Русия. И ако някой оспорва на база противоконституционност на такова съдилище, трябва да се пита всички тия 36 държави, плюс, нека добавя това, специалната експертна комисия с различни подкомисии, която изписа устава на споразумението и към него устава на този съд. Те всички идват от държави, в които са забранени подобни неща. Там се разбира, че националното наказателно правосъдие нито международното е продължение на националното, нито националното действа по аналогия с други международни договори. Нека да кажем, че международните договори, подписани от България, стават част от вътрешното законодателство на България, когато бъдат ратифицирани. Тук има изключение за наказателно правосъдие. Наказателното правосъдие не става автоматично. Тоест, нещо, което е наказателна норма, не може да бъде прилагано автоматично от български прокурор утре след ратификация на някакъв договор по международно наказателно правосъдие. Но въпреки това, България и тук прави едно забележително изключение, хиперлиберално. Още в началото на 90-те години Конституционният съд се изказва по тия въпроси. Мисля, че по повод трибунала в Югославия, но може и да греша нещо. Въпросът е тълкователен. Случай е тълкователен. И тогава Конституционният съд на България, 93-4 година, казва, да, не е продължение, т.е. международни наказателни постановления, договори не се изпълняват автоматично в България, трябва да бъдат прегласувани едно по едно, тъй да се каже, и тогава. Но изключение правят тежките международни престъпления, ги наричат, мислите. И това са геноцид, престъпления срещу човечеството, агресия. Всъщност престъплението агресия, може би това малко военни повече... престъпления. Тия 4. Агресията е особен случай. Тя е всъщност нейният предшественик, можем ли да кажем, може би това ще помогне за разбирането на престъпленията срещу мира, каквито се гледат в Нюрнберг. В Нюрнберг има 3 категории, но първата категория е престъпления срещу мира, втората е военни престъпления, третата е престъпления срещу човечеството. Агресията не е отделена, обаче е в първата категория на престъпления срещу мира и тя е планиране, наизуст го казвам, планиране и изпълняване на
наизуст, ама буквално сте в дефиницията. Това е дефиницията. Да. Да планираш и да осъществиш, да. Да осъществиш. Да извършиш, да. Да извършиш така. Агресията по-късно, след Втората световна война, започва да се отделя като от специфичен престъпен състав в международното наказателно право. Има много спорове. Причината за тези спорове, какво точно е агресия, е нещо, което аз си позволявам сега да кажа, че агресията е фундаменталното престъпление. Ти може да имаш агресия, без да имаш престъпление срещу човечеството, което е екстерминация, например, на общности, като Холокост. Но не може да имаш екстерминация без агресия. Агресията е предположена във всички останали. Поради това тя е едно ниво по-високо, поради това тя е категориално по-абстрактна и поради това дефинирането и по един тесен начин носи опасности да ограничи обхвата на другите. Това са споровете, а не, че ние не знаем какво е агресия. И освен това, искам нещо да кажа, ако позволите, за характера на международното наказателно правосъдие от Нюрнберг. Във връзка с това, което е казал Велко Балканов. Велко Балканов беше изключителен юрист, но като повечето юристи, наследници на виенските позитивистки школи, които цитират Ханс Келсън и казват оттам нататък не мислете. Нали? Въпросът е не противоречиво правото. Оттам нататък, като попаднат в конфликтна ситуация, като Международен наказателен съд, изпадат в лека фрустрация или не знаят какво да направят. Нюрнбергският процес, който е стандарт за даващия наказателен съд, е организиран не за да изпълни правосъдие на победителя, а да предотврати саморазправа на бойното поле. Когато една група американски адвокати, либерални, се опитват да разберат още 1944 година, като победим, какво ще правим с победения, и през различни мрежи успяват да достигнат до отговори. Нали, това е сложна операция. Чърчил казва, на бойното поле ще застреляме 1 милион. Сталин по-мъдро казва, 2 милиона ще дадат да оправят разрушенията, германци, ще дадат да оправят разрушенията в Съветския съюз. А когато Рузвелт правосъдие? И тогава те се ужасяват и казват, това ще стане второ клане след войната. Нека да го вкараме в правна рамка, така че то да изпълни съд, да е съд, а не да бъде разправа. Всички останали съдилища по-нататъка са нещо подобно в една или друга степен, включително и тези, които биват най-много обвинявани, трибунала за Югославия, за Руанда не ги обвиняват и така нататък. Но все пак искам да питам нещо, което е много близо до българското знание за нещата. Какво значи да се сравнява, наистина го чух съвсем наскоро, да се сравнява специален трибунал за агресията на Русия срещу Украйна с Народния съд в България от 1945. Това какво е? Римуват го на извънредност ли? Онова е извънредно, да, това също е извънредно. Да. Има, в България се носят такива, сега стана модерно, да се търсят прецеденти в Народния съд или съдилище още преди това, преди Народния съд. Да, декана на юридическия факултет говореше съвсем наскоро. Той е един от авторите на тези твърдения, че не бива да се подписва никакъв трибунал специален, че той ще бъде, това е Даниел Вълчев, че той ще бъде инструмент за политическо отмъщение, че той приветства правителството за неговата позиция, каза и цитира извънредно съдилище от времето на Стамболийски.
Обикновено съм чувала само Доколкото за народ. знам, това подлежи на някаква проверка, но доколкото знам, по времето на Стамболийски се използва един създаден преди това държавен съд, на който държавен съд се връчват пълномощията да осъществява съдилища. Сега дали има адхок приятие и наказателни норми или не, мисля, че няма. И той не попада изобщо в категорията на Народен съд. Народният съд е... Какво да го обсъждаме? Той няма никаква легитимност. Това е чист политически, военно-политически произвол. Той, ако има някакви прецеденти, това са, как да кажа, действията про терора на Френската революция или на съветската, на руската съветската революция, лагерите и така нататък. Той въобще не се вписва в тази логика и аз се очудвам, че някой може да прави такива сравнения. Да. Какво иска да кажа? Че Австралия, която подписа създаването на трибунал за агресия, тя се подписва под нещо, един вид утре ще се подпише под Народния съд. Това не си заслужава да бъде обсъждано. Само да кажа, за зрителите само да напомня какво е Народния съд. Той идва след 9-септемврийския преврат, няколко месеца след това и се превръща в легализиран инструмент за терор, в който са убити хиляди жертви, причастни към управлението културно-политическо, социално в България от преди тази дата. Добре, как да завършим? Позволите ли една аналогия? С България има традиция на двойствена външна политика. В съветския период на България външна политика няма, така че то не е двойствено. Но преди това, по време на Втората световна война, има двойствено поведение. Има един мит, че цар Борис е спасил България от окупация и от погром. Какво е направил цар Борис и неговото правителство? Влизат в уста на нацистска Германия, фашистска Италия и Япония и в следващия момент, след като са част от уста, те си осигуряват така мир и спокойствие относително, но за да не бъдат активна част да пращат войски на източния фронт или да могат да запазят малцинството на евреите на неокупираните територии и такива неща, той започва да играе една политика на непрекъснато убеждаване на така. И в крайна сметка с това двуличие България се гордее масово, такъв е популярният мит, масово се гордее, че избегнала много хитро, избегнала погром, като Сърбия, примерно, от окупация от нацистска Германия. И затова след това има Народен съд, който избива за няколко дни 3000 елит, политически, интелектуални и така нататък. Затова има лагери, затова има 45-50 години съветска власт в България на практика. Въпреки, че България дава между 20 и 30 хиляди жертви във Втората световна война, воювайки на... Тоест тази политика на двойствени... Воювайки, не довършихте изречението, воювайки на страната на съюзниците. Тоест тази политика, и това е предупреждението, което правителството на Радев трябва много сериозно да помисли, а не да бълва и да повтаря като латер на тия преговори. Такава една двойствена политика те прави лесна жертва при всеки по-голям риск за това да бъдеш хвърлен на кучета, да се каже. Това беше разговор с Стефан Попов, професор по политическа философия и социология от Новия български университет. Разговор за външната политика в България с няколко абсолютно несъчетаеми примера, които обаче доведоха до един основен извод, че се задава нещо, което се нарича двойна външна политика.
Това беше Студио България на Свободна точка. На сайта ще намерите много други интересни неща. Благодарим ви, че бяхме заедно и до следващия път.